Welcome to Bulgaria, a country with a history stretching back over 13 centuries. Now, before we introduce you to the advantages Bulgaria holds as an investment destination, enjoy a taste of its rich history and discover the roots of Bulgaria's high standard of education. Проектите, по които работим във висшето образование, това е така наречената програма Наука и образование за интелигентно развитие. Ще бъдат отделени изключително много средства за развитието на науката и висшето образование в България. Средствата са около 1,5 милиарда, защото българските деца заслужават най-доброто, заслужават да имат качествено образование, за да могат да се развиват и реализират по-нататък в живота. Since Bulgaria joined the European Union on the 1st of January 2007, Cyrillic became the third official alphabet in the European Union, along with the Greek and Latin alphabets. During the long years of slavery under Ottoman occupation from the 14th to the 19th century, many Bulgarians lost their sense of national identity, and their idea of a motherland was reduced to the scale of their own small town or village. Though the Bulgarians have had a great history and great kings, they knew little about their past. This book tells a story. The work of the Athos monk Paisi is known as an important driver in the reawakening of the Bulgarian national self-awareness. Over the next few minutes, we hope to introduce the most elite schools and universities in Bulgaria and to illustrate the vitality and robustness of Bulgarian education. Аз съм историк, занимавам се теоретично с история на Югоизточна Европа. На практика съм бракониер, тъй като работя в различни области и различни исторически периоди. Софийския университет в националните рейтинги е на първо място в абсолютно всички професионални области, в които обучава. Тоест по-нагоре няма как да отиде, това е по-нагоре небе. Има 16 факултета, 3 департамента. В него се обучават общо около 25 000 студенти в трите образователни степени. Около 15 000 от тях са в бакалавърските програми, около 8 000 са в магистърските програми и над 1000 в докторските програми. Мои преподаватели са били не само родни авторитети, а и хора, уважавани в научните среди в цял свят. Имах възможност да започна стаж по връзки с обществеността в Софийския университет и вследствие на това ме взеха дори на работа. Софийския университет ми е мечта още от много малка. Винаги съм си мечтала да вляза в сградата и да завърша след това. Така както университетът е избрал мен, така и аз съм избрал
по някакъв начин на университета, но не е, разбира се, за да му бъда непременно ректор. Така се случи. В България има така наречената фундация Еврика. Тя съществува вече повече от 20 години. Тя всяка година дава награди на най-изявените млади българи за тяхната работа в областта на науката. Тази година бяха раздадени 32 награди, от тях 27 на студенти от Софийския университет. Най-важното на магистратурата в чужбина е след това да се върна и в моят факултет вече имам изградени връзки с няколко преподаватели, които биха ме взели за докторант. Ние най-активно си сътрудничим с немските университети в Европа, италианските, френските, испанските. Стопански факултет в момента имаме френскоязични и немскоязични бакалавърски програми, в които се дават двойни дипломи на нашия университет и на университети във Франция и Германия. Факултетът ни дава шанс да отидем, да се докоснем до реални работещи агенции, където да ни кажат тънкостите в занятията, след това да се върнем и да ги покажем в университета, откъдето да вземем дипломата и вече като пълноправни членове на индустрията да започнем да работим за собственото си благо, а и благото на другите. Of course, Bulgaria's leading educational institutions are not limited to the nation's capital. So the students come here because they want the kind of experience that we have. The students all live here on campus in the residence halls. They share the same rooms, the same classes, the same social activities, and so they build friendships. I'm very happy because I really feel that I got a really great quality education and it will get me where I want in my life. The American model is designed to provide a person with a very well-rounded education, some degree of specialization, but also the ability to adapt to new circumstances. I've always wanted to get an American education, but I was looking at some schools in the States and they were very expensive. I also wanted to stay closer to home. We are accredited in the United States just like an American university in Massachusetts or New York. We have exactly the same rights to grant degrees as those institutions. And we are accredited in Bulgaria, and so our students receive Bulgarian diplomas as well. Graduates of the American University are valued as leaders in their fields, in international companies, in government and public administration, and in important non-government organizations all over the world. For investors in Bulgaria, well, for instance, the American University in Bulgaria, I remember seeing a newspaper headline locally is we are the biggest investor in the city of Blagoevgrad because of all the construction we've done in our facilities. И сме въвели една обучителна платформа, наричаме Moodle NBU, в която всеки преподавател влага свои обучителни материали. Това, което изключително много ми харесва, нашата платформа Moodle, където се качват абсолютно всички лекции, което позволява на студентите да работят паралелно, докато се образуват. Нещо, което го няма в другите университети. Тук присъствието не е задължително. Сега това, разбира се, не изключва личния им контакт, който е безценен и който съдържа всъщност идеята за академизма. Това, което очаквам от моето бъдеще е да се реализирам професионално в България. И не искам да напускам родината си, защото я обичам. Истинския интелектуален подем идва там, където хората са готови да споделят всичко, което могат и всичко, което знаят, с всички, които са около тях. В момента в София се обучават около 16 000 студенти, а чуждестранните студенти са около 1800. The Technical University of Sofia maintains close and productive relationships with more than 50 universities across Europe, Asia, North America and Africa. Има лаборатории, които са уникални като оборудване и като специалисти, които да могат да работят с това оборудване. Те са във всички области на техниката. Най-доброто място за обучение в областта на електрониката. Много добър в тази област. Нещата, които тук се учат, не зависят от географско разположение, не зависят от политическа или друга обстановка. Защото искам да бъда инженер
И мисля, че точно тук е мястото, където мога да получа добра практическа и теоретична подготовка от най-добрите преподаватели. И когато една държава иска да се развива, тя непременно трябва да развива индустрия, а индустрията се ръководи и се управлява и в нея работят инженери. The university is a member of prestigious European and world organizations and participates in many projects with partners in European programs, UNESCO and NATO. Техническа грамотност и възможност за обучение във всички области, в които е необходима инженерна дейност, инженерни кадри. The Technical University of Sofia aims to be a leader in the areas of education and research in a united Europe. Все пак е в челната тройка на университетите в България. Нашия университет има изключително интересно развитие, най-общо казано икономическото направление, икономика, администрация, управление. По рейтинга на Националната агенция за оценяване и акредитация, той е университет номер 1. Но винаги стремежът е бил ние да спазваме девиза на нашите първооснователи, а то е духът прави силата. Спазваме също така и идеята да създаваме елита на нацията. Българското образование дава една изключително широка обща култура, която после, колкото и добър да е университета, няма как да я създаде, ако тя не е създадена в основното училище. After visiting the top Bulgarian universities, it's time to have a look at the most elite schools. Удовлетворението от работата ми като директор идва много често и от това, че виждам колко конкурентно способни са нашите ученици, сравнени с възпитаниците не само на други езикови гимназии в София, но и в Европа. Между двете правителства на България и на Федерална република Германия е сключена спогодба за междуучилищно сътрудничество, която предвижда обмен на преподаватели. Всъщност преподавателите са германци, които идват и работят с различни мандати, между 2-5. Имали сме дори колеги, които са пожелавали да останат и 7 години тук. Ние развиваме много системно няколко вида клубове, които са освен клуб ЮНЕСКО, клуб Интеракт, клуб ООН. 100% всъщност от всички възпитаници на училището след това продължават своето образование във висши учебни заведения. We are very ambitious and we all want to succeed in life and to find a well-paid job one day. I can say that maybe I want to do something with music because I've been playing guitar for 3 years. My future plans are clear. I want to study medicine in Bulgaria and I want to be a good doctor one day because there aren't many doctors. Тези немски преподаватели признават в прав текст, че никой от тях не би имал възможност да работи с такива ученици в собствената си страна. И те ценят онези свои преподаватели, от които могат да се научат. Първо, защото са малки човечета, обаче с голям очи. Събират благотворително средства за полезни каузи, примерно за възстановяване на един препис от история славено-българска. Нивото, което се постига тук, според Европейската езикова рамка, за английски език е C1, C2, т.е. най-високото. Едно изречение на президента Кенеди, малко ще го перифразирам, че е важно, мой човек, не какво твоята страна ще направи за теб, а е важно ти какво можеш да направиш за твоята страна. There is big potential in Bulgaria. There are many opportunities when you study abroad. I still think there is something here that makes me stay. Well, of course, the Sofia Mathematics High School is at international level.
Our students go every year to international competitions like the International Mathematics Olympiad, which is of the highest level. And we win medals, silver, gold, every year. I compete in mathematics since I've been 5th grade, and the last 4 or 5 years I have earned a lot of gold and silver medals. So I always have to be at my best. Как става отбор? Когато успеем да убедим децата, че не е важно само ти какво знаеш и можеш, важно е колко можеш да научиш от другия, който също знае и може. Sophie Mathematics High School team won the overall award. I'm proud to say that I'm from Sophie High School of Mathematics because everybody knows that school. I have 6 medals from international competitions, and the one I treasure most is a gold medal from an international competition in Indonesia. I don't know how to say it. Maybe happy and glad that I have the opportunity to study at the Sophie High School of Mathematics. Не всички обаче учат в Харвард. Наши бивши ученици учили и в Станфорд, и в Калтех. To earn the best education as I can and help the world with something. Въпросът е в това да открием талантливите деца. Among the most important projects we are doing in Bulgaria are supporting financially and otherwise the Bulgarian national teams in mathematics, computer science, and most of the sciences. The schools here in Bulgaria and the university that I went to here in Bulgaria have been absolutely fundamental to my success. Професионалната подготовка в училище се провежда по два начина. Част от специалностите са предметно класическа форма на обучение, специалностите компютърна техника и технологии, системен програмист и възобновяеми енергийни източници са модулно професионално обучение. И мисля, че бъдещето е в мобилните операционни системи. Хотим да се създаде операционна система, която да работи еднакво добре на мобилни устройства и на десктоп машини. Средно около 220-230 ученика в годината завършват нашата гимназия и почти същия брой приемаме като новоприети ученици. За тази година 106 ученика получиха свидетелство за професионална квалификация. Випуск 2013 е 217 ученика. Do I think that I'm one of the successful Bulgarians? Probably not. I'm very satisfied with what I have achieved in my career and my life so far. I think I'm very fortunate. I think that I'm doing something that I really enjoy. I think that I have a very supportive family that have come across to the UK with me, that have grown with me in a faraway land. При нас се изучава една специалност компютърна техника и технологии. Тази година още една втора специалност въведохме системно програмиране. Преподавателите, които преподават при нас по професионална подготовка, са преподаватели от Техническия университет. След като завърша, смятам да си създам собствена компания софтуерна. Мисля, че в България са доста малко такива компании и ще има голям успех. Всички ученици, които се обучават в Софийска професионална гимназия по електроника, изучават два западни езика. Нашите ученици завършват с дипломна работа, курса на обучение и те получават още едно свидетелство за професионална квалификация. Отворен съм и към висше образование, но няма да откажа и създаването на компания. 30% от нашите ученици се реализират в Европа и в САЩ. И всички ние се надяваме, че те ще се върнат обогатени, знаещи, можещи, обичащи България, ще се върнат, ще донесат своето знание, своя опит, ще направят нашето общество по-добро. Let's take a look at another interesting topic. Launched with only 10 pilot classes, today Junior Achievement Bulgaria offers 24 educational courses in business programs and has over 33,000 students across Bulgaria. Вярвам, че в България има много талантливи деца и има изначално добри дадености на младите ни хора и на хората ни въобще. Нашите отбори са в първата тройка на Европа. Аз мисля, че Junior Achievement подготвя лидерите на утрешния ден. Junior Achievement Bulgaria does this by motivating them to be proactive and preparing them with the skills to be able to realize their ideas
in a competitive environment. Уча медицина в Германия. 5-ти курс съм в град Регенсбург, на около 80 км от Мюнхен. Аз съм майката на Веселина Цветанова. Беше малка, когато я изпратихме в Германия на 17 години. Смятам, че образованието и тук, и там е добро. В класацията на топ 5 най-добрите университети за медицина в Европа. Смятам да продължа като очен лекар. Това е областта, в която съм се насочила и в която искам да се развивам. The main goal of Teach for Bulgaria is to help establish equal access to quality education for all children in Bulgaria. Spend 2 years at least in them with our support and guidance, and then continue on becoming leaders across society who work for educational change in our country. Actually, the idea for starting Teach for Bulgaria came from our main donor, America for Bulgaria Foundation. So they invited me to take on the challenge, return to Bulgaria, and establish the organization, to find the team and to start its activities. Съм българин, моето образование е в България, но за момента съм работил само в чужди фирми. И моят опит е с чужди инвеститори. За тях е много интересно да бъдат тук. Но на тях им харесва факта, че българите сме изобретателни, че винаги търсим нещо да намерим, да ръчкаме и да видим какво се случва отвътре. There is a lack of software developers all over the world. Facebook don't have developers, IBM don't have developers, there is no one to hire. So we solved this problem in Bulgaria locally. And finally, 200 of them graduate successfully and they become very skillful developer. They don't pay for this, but they put a lot of effort. It's almost 24 hours of training every day for 1 year. We also run a kids academy for software development, which is run locally in 20 cities of Bulgaria. You cannot become software developer for 1 year, for 1 month or 2, like to be a chef, for example. Висшето образование съм завършил в Лондон. Имам и мастърс от Щатите, от Харвард, имам MBA. Завършил съм мениджмънт в Кембридж, в Великобритания. След това имах възможност да уча в Харвард и в London Business School. В момента съм икономически съветник на президента. Преди това бях заместник министър на икономиката. Работил съм извън България 6-7 години. Като последната ми работа беше генерален директор на Shell в Тайван и Хонг-Конг. И основната ми цел е да събирам хора, които да вярват в тези идеи, да се опитваме да ги реализираме. Another example of a successful Bulgarian is Professor Branislav Slanchev. I'm 39 years old, I'm a professor, and I was made in Bulgaria. I think the education I got here was excellent, it was first rate, and I had absolutely no trouble when I went abroad to prosper because of this. One of the things that makes me really happy every single day is the people I work with. So having found this amazing group of staff as well as teachers participating in our program is an amazing aspect of my work and partly attributed to my achievements and my efforts. Well, that's the book I wrote. The main contribution here is to argue that the military instrument is surprisingly useful for diplomacy. Part of the reason for this is because it's allowing you to settle disputes peacefully with a higher probability than people would expect. What is one of the most important qualities I have, I think, is just entrepreneurial spirit, this readiness to take on the challenges and to not be limited by all the barriers that exist, to be able to have a really focused approach on how to address these questions, how to learn from the results achieved. It actually is very often that a student makes me think. I found that I don't really know or understand anything until I explain it to somebody. I try to, because when you try to explain it, that you find out that you don't understand it well yourself. What we do want is to be able to develop an offering that is high value, high quality, with the right resources, and I think that that's what we're building.
I think that we still need to continue investing in the people, in the infrastructure, and we are doing that. People here, they study hard and they learn a lot early on, especially compared to the United States. Аз винаги съм искал да се върна в България. Не съм живял в България близо 20 години. I believe I can really make a difference in this country. I believe that having grown up in Bulgaria for the first 18 years of my life, I know well our society, I feel very connected to it. Харесва ми като място за живеене. Искам децата ми да израснат тук. Има ред причини, много емоционални, част и професионални. И в дъното на това е не дали тук е по-хубаво или там, а какво иска човек да постигне. И къде си мисли, че има по-голям потенциал да го постигне. И със сигурност не е само свързано с кариерата. The investment in education and in human capital is the one that can bring the highest long-term return and the one that can help the most economic growth and development of a society. Дори ако чуеш гайда, родовска гайда, дали това нещо трепва в тебе или не. The first year or so, everything is new where you are and everything is great and it's better than from the place that you left. Then the next year and a half, everything is worse where you are and you want to go back and you compare it all the time. And then after a while, you just get used to both the good and the bad. And as a result, you simply adjust and the new place becomes the normal place for you and you stop making comparisons. So my work and the achievements of every single one of my colleagues and our partners every single day is giving me hope that when we have a clear vision of what we want to see in our country, when we have a plan of how we want to achieve it, and when we continue working together, we will one day see a much, much different situation in our country. Our journey through Bulgaria's intellectual resource is coming to an end. But let's not call it an end, rather a basis for a fruitful beginning. Bulgaria has a highly skilled, multilingual workforce. And with a minimal initial investment, Business Initiative is rewarded with fast and stable growth. Bulgaria is waiting for you. In my opinion, being successful requires an individual to remember that hard work is integral, but also to remember that the pool of opportunities don't just span Bulgaria or Western Europe or the US. I think the pool of opportunities now is global. Remember that, and remember that you never know where the next opportunity is going to land, but make sure that it is accretive and that it leads you to where you see yourself being in the latter part of your years. Make sure that you understand what success means for you, and make sure that what you're building allows you that once you get there, you turn back and you're comfortable with the kind of individual and professional career that you've been able to build.